Здрасти, аз съм Бристъл Ком. Можете да го посетите, ще ви помагам да играем Minecraft, GTA, хора игрички. Да започваме. Сега няма да играем с мултиплеер. По създаване на нов терен. Свят се казва. Както виждате, миникарт. Вече 13 на оцеляване. Сега започвам. Както виждате, ще си направим някъде около морето и ще си потърсим село. Но за сега ние сигурно ще се сместим до други места. Кочо, виж какво си имаме там. Чай ще чупа меча. Аз пък меча. Вземам малко дърво. Трябва да видя как се прави частото, давно не съм играл. Ще да направим до някъде чиста. Както за всеки сме на училище. Вие където ме гледате, сигурно почти сте на училище. Играем с новата версия 1.8. О, Кочо! Кочо! Чакайте ме там, аз посудя. Вижте при инвентара ми. Преминам меч. Да, това ни пуска. Така се прави меч. То опазва де. Аз ще бъркам, извинявайте. Това е някакво дърво. Нещо е там. Ще направя тебе и го. Твоята вълна. Дай ми бат. Вземаме си меча. Викам да си печем няколко храна. И чакайте. Аз го носим с нас. Ще ми да се приключим с този епизод. Ще го кача точно днеска в YouTube. Той отиде. Съжалявам, че епизодът ще е толкова скъс.
Трябва да се първо да създам, защото аз малък още. Старо биконче. Ай, така, дай ми бекончето. Вижте. Това сте всичко от мен. Съжалявам, че е толкова къс. 6 минути. Дано да разбрах как се правят меч. Друг път ще направим и килка. Довиждане.